Топлота и замърсяването са част от твоя ден, но не е нужно да са част от твоята кожа. Новата Gillette Mach 3 Charcoal с най-фините Mach 3 нощчета за чисто бръснене всеки ден. Покажи най-доброто от себе си с Gillette. Открий новата Mach 3 Charcoal с безплатна поставка за по-лесна употреба. Gillette.